През нощта от североизток облачността ще продължи да се увеличава и на места ще започне да превалява слаб сняг. В Западна България облачността ще е разкъсана над много райони до ясно време. Минималните температури ще са между минус 5 и минус 2 градуса. През деня в Източна България ще се задържи облачно с преваляванията от сняг, които до края на деня ще отслабнат. В Западна България облачността ще е разкъсана над много райони до предимно слънчево. Дневните температури ще се повишат и максималните ще са между 1 и 6 градуса. Налягането ще се понижи, но ще остане по-високо от средното за месеца. През нощта времето в Хасково ще се заоблачи и утре през целия ден ще е облачно, но валежи не се очакват. Максималните температури ще са около 5 градуса, а минималните ще са малко по-високи със стойности минус 2, минус 5 градуса. През следващите няколко дни в региона ще има разкъсана облачност до слънчево време. През нощта в четвъртък срещу петък е възможно да има и валежи от сняг, но те няма да образуват покривка. Максималните температури ще са между 6 и 8 градуса, а минималните между минус 1 и минус 6 градуса.